Натоварихме една машина на наш клиент. Ето е машината, чисто нов мулчер, Грейкус, ЕК на 135 см. Честито, господине. Благодаря. Заповядайте, тук е гаранцията, стокова разписка, всичко е тук, което ще ви трябва. Разкажете ни малко повече. Вие с какво точно се занимавате? Откъде сте? Значи Сливенско село Глушник съм. Занимавам се с отглеждане на лозя. Имаме овощна градина черешова. Учера най-вече ще го ползвам след резидбата за натрушаване на субстанцията, която остава от самите лозови пръчки, за наторяване. За наторяване не е изцяло наторяване, но така да се каже, се подпомогне почвата с страхотината, която ще остане след мулчирането. Много добив ли вадите? Какъв сорт грозде отглеждате? Не варя много добив, понеже лозята са все още стари и те първа предстои да се подмладят или така нареченото да се изкоренят, за да може да се създадат нови масиви, за да има добив. От колко години се занимавате с това? Занимавам се от 15 години. 15 години. Еми, сега най-накрая дойде човека да вземе една качествена машина. Чисто нова. Ще му върши работа дълги години за напред. Също така получи и подарък кардан. За всеки наш клиент има подарък кардан, чисто нов и една бутилка масло за редуктора. Това е машината. Имаме всякакви размери машини за всякакви трактори. Малки и големи. Докъде казахте, че ще я закарате? В кое село? Село Глушник, Сливенско. Благодарим много. Yes. Благодаря.